Тук, в Габрово, технологиите срещат хората. В План ЗЕ България разработваме, произвеждаме и предлагаме продукти базирани на високоефективните материали молибден и волфрам. Част сме от глобалната План ЗЕ Груп, компания с над 100 годишна история, която покрива целия процес от добива на руда до готови високотехнологични компоненти. Казвам се Георги Суванджиев. Започнах работа в План ЗЕ като всеки друг. Изникна обява, към която кандидатствах. След като премина интервюто, ми хареса как минаха нещата и от тогава заработих тук. Аз и моите колеги отговаряме за складовете на личности на основния заготовачен материал, с който работи фирмата. Материалите, с които работим, са от молибден и от волфрам. Интересното за тях е, че са изключително устойчиви на висока температура, имат добра електропроводимост и са ключови за медицината и авиацията. План ЗЕ Груп покрива затворен цикъл от добива на руда до крайния клиент. Това дава сигурност, контрол на качеството и устойчивост. Здравейте, казвам се Емилия Георгиева, на 51 години, наскоро станах баба. Във фирмата работя от 2019 година. Как започнах работа тук? Привличаме социалният пакет, който е много добър и благоприятна работна среда. Във фирмата работя като организатор експедиция опаковка. В План ЗЕ България се произвеждат въртящи се аноди, електроди, MHC дискове и базисни полупроводникови платки. Нашите въртящи се аноди се използват в CT системи за генериране на рентгеново лъчение. Компонентите ни участват в производството на чипове, дисплеи и автомобилни системи. Изпращаме нашата продукция в цял свят. Детайлите ни се използват за медицината, в авиацията. Чувстваме се значими. Във фирмата има много инвестиции, нови сгради, нови съоръжения. Екипът е много добър. С над 20 години опит в производството на базисни полупроводникови платки и постоянни инвестиции в нови технологии, План ЗЕ България продължава да развива своята експертиза. От механичната отработка до чистата стая, всеки детайл има значение, но истинската ни сила са хората. Харесваме да работя тук. Смятам, че има възможности за напред. Тук работата има смисъл. План ЗЕ България. Високотехнологични материали, глобален стандарт, местни хора, общо бъдеще.